Уважаеми приятели на D-Sport, здравейте от Рексъм. Това зад мен е Rees Course Ground, стадионът, на който тази вечер отбора на Лудогорец ще изиграе своя матч-реванш от турнира Лига Европа срещу уелския TNS. Това обаче е стадион, който има история и то не каква да е. Според книгата за рекордите на Гинес, стадионът, на който играе отбора на Рексъм, е най-стария действащ стадион, на който се играят международни футболни срещи. Именно такава е среща между отборите на TNS и Лудогорец. Първата международна футболна среща, която се играла на този стадион, е през 1877 година. На него играе националният отбор на Уелс. Все още този стадион държи рекорда по най-много матчове на националният отбор. Цели 91 матча на Уелса са изиграли на този стадион, въпреки на големите и нови стадиони в Кардиф и в Слонзи. Нека обаче ви разходя на стадиона на Рексъм, защото той крие типичния британски стил и дух. Това е входът, от който футболистите влизат, когато дойдат на стадиона. Виждате, прави впечатление, че повечето надписи са както на английски, така и на уелски език. Уелският изглежда доста странно и доста странно се чете. Надникваме и в съвлекаването на гостуващия отбор. В случая Лудогорец ще бъде гост тази вечер на TNS. Естествено, съвлекалните са леко модернизирани от онова време, но със сигурност след малко ще видите съвлекалната на домакините от Рексъм. Ето и Айне, по-скоро това са душовете. Виждате старите бели плочки, казахме, останали от едно време. Типичните английски митки с два чучура за топла и за студена вода, но където така и хората не разбират как точно работят тези мивки. Това е голямата емблема на Рексъм и разбира се, това е надпис, който се намира в съвлекалнята на Рексъм, който дълги години беше в малко по-горните дивизии на английския футбол. В момента се намира в конференцията, но въпреки това стадионът е пълен. Видяхте един надпис малко по-рано за матч срещу Халифакс. Ето и големия надпис, че това е най-стария стадион за международни футболни срещи. Това виждат футболистите, когато тръгват да излизат от тунела. Тунелът естествено е доста тесен, типично по-английски. Излизаме на терена, на стадиона, където виждате една основна трибуна. В ляво виждате една трибуна, на която ще обърне внимание малко след това, и още две трибуни. Интересен момент е свързан с резервните скамейки. Виждате типично по-английски, отборите са настанени един до друг на тези резервни скамейки. Това са резервите, тук стоят резервите и треньорите. Виждате и техническата зона за треньори, която е доста по-малко от това, което сме свикнали да гледаме. Много от местата на стадиона в Рексъм са запазени и за този сезон. Виждате, това са места, които са резервирани с абонаментни карти. Много голям процент от местата са резервирани с абонаментни карти и хората си подкрепят отбора, независимо от дивизията, в която играе. Още един поглед към основната трибуна, там където са и резервните скамейки, трибуна, която ще бъде отворена до вечера за матч срещу между TNS и Лудогорец. Ето и тази трибуна, за която ви казах, тя е затворена, на нея не се допускат фенове, но това е трибуна, която ни връща към миналото за правостоящи с дървени и железни прегради. Тя не е реконструирана, просто стои като паметник. Разбира се, още няколко интересни надписа на уелски. Виждате част от интериора на стадиона. Около трибуните естествено много неща са запазени от доброто старо време. Като цяло, казах ви, стадион, който определено крие много история, разбира се, реконструиран в годините, на стадион, който със сигурност може да се причисли към традиционните английски носещи местния дух и култура.